Лос Сантос, чуваш ли сигнала? Лоли Чакало се е тук, за да ви подпали. Ексклюзивни новини, аз съм темата на деня. Аз съм Лоли, аз съм Чакалоза. В новините хит, за другите запаха сериозна. Лос Сантос, аз диктувам правилата. Най-известната, позната на тълпата. Микрофон в ръка, камерата светва. Всяка моя дума е закон и клетва. Денем по улиците гоня сензация. Вечера в клуба правя пълна окупация. Пиша за гангстери и за схеми големи, но музиката аз решавам всички проблеми. Търся истината, но намирам славата. Всички очи са в мен, аз съм сензацията. От Виневуд до най-крайния блок, моето име за града е направо шок. Знам ви досиетата, знам ви и тайните. Мек амбиции са направо безкрайните. Рейтингът скача, щом се появя в ефир. Всички други звезди да си търсят мир. Не е просто бизнес, това е контрол. Вкарвам в мрежата ви поредния гол. Най-успешната факта е неоспорим. Лоли Чакалоза града е наш режим. Лоли Чакалоза, журналистката с най-жестокия флоу. Запиши си го, предай го нататък. Лос Сантос има само една кралица. Край на емисията.